Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли. Отново съм аз, Преслав Етелтрит Иванов, и вие отново се намирате Hardware Scare, който е тематичен за прекрасната геймърска клавиатура Canon Phobos, букви, цифри, които CND-SK-B3, която вчера отворихме, която разгледахме. Преди да започнем това вече по-подробно ревю, да си поговорим за техническите характеристики, какво мисля за тази клавиатура и, разбира се, нужна ли ви е тя, струва ли си и така нататък, искам да направя много голям шаут-аут за кампанията, която Canon превежда. Тя се нарича Купи и спечели. Можете да си купите продукти на Canon, да снимате касовата бележка, да я регистрирате на линка най-горе в описанието и участвате в играта, в която може да спечелите мишки, слушалки, портативни колонки, а ако са над 15 лева, нещата от Canon, които сте си закупили, участвате и в промоция за DJI Mavic Air Pro дрона. Много як дрон, аз се надявах Canon да ми го дадат, Canon не ми го дадоха. Canon, следващия път, като се пазарим за нещата, дрона за мене, да знаете. Но няма да ви губя повече времето с тези неща, вие ги знаете, видели сте анбоксинга на клавиатурата, дори мога да му направя резюме, има клавиатура, лепенки, печатни материали. Нека се хвърлим в техническите характеристики на тази клавиатура. Първото нещо, което трябва да отбележим, е факта, че тази клавиатура е мембранна. Това означава, че тя няма механични свичове, които светкавично прехвърлят вашия сигнал до компютъра и има леко забавяне. Това забавяне никога не е по-голямо от 7-8 милисекунди, но все пак присъства, така че когато употребявате тази клавиатура, имайте предвид, че в момента, в който цъкнете зонята няма да се пусне веднага. Това е основната причина, поради която аз съветвам хората за гейминг да се здобиват с механични клавиатури. Лейаута на клавиатурата е американския, т.е. моя любим лейаут с големия Enter. Това означава, че ако сте свикнали да използвате клавиатура с европейски лейаут, който има малкия едноредовия Enter, може да ви е необходимо малко време да се пригодите към този лейаут. Общия брой бутони са 118, като 6 от тях са изцяло програмируеми. Можете със софтуера, който се инсталира като включите за пръв път клавиатурата към компютъра си, да програмирате тези бутони и да ги накарате да правят това, което вие искате. Освен това, имате бутони, които ви помагат да мютнете бързо звука си, да отворите мейла си, да отидете на хомпейджа си и, разбира се, да приспите компютъра си, да прехвърляте музиката, която слушате в Spotify и да увеличавате и намалявате звука. До голяма степен това е всичко, което изчерпва техническите характеристики на тази клавиатура, което, уважаеми дами и господа, означава, че се прехвърляме към моето субективно мнение. Което, ако един път през живота си сте ме чували да говоря за клавиатури, знаете, че няма да е добро. Аз не харесвам мембранните клавиатури. Мембранната клавиатура, според мен, е нещо, което може да ви съпроводи само в най-първите стъпки в гейминга. Или да ви съпровожда цял живот в такъв много casual hobby gaming. Ако искате по някакъв начин да постигате резултати, имайте предвид, че всеки човек, срещу когото някога ще играете, която и да игра, има механична клавиатура. И тази механична клавиатура на всеки един от кликовете му дава едно предимство с около една стотна пред вас. Една стотна от секундата може да ви се стори много малко на първо четене. Но истината е, че когато вие се съревновавате с някого, всяко малко предимство е от огромно значение, защото по същия начин, по който вие искате да спечелите една игра, така и вашия опонент иска да спечели една игра. Тоест, ако вие играете срещу опонент, който е еднакво добър с вас, както по принцип матчмейкинга на всяка игра прави, то не можете да го оставите да има дори една стотна от секундата предимство. Това е големия ми нещото, което не харесвам в мембранните клавиатури, но истината е, че ако трябва да бъдем обективни, въпреки че това е моето субективно мнение, мембранните клавиатури имат определени предимства пред механичните. Именно, че животът им е много по-дълъг. Мембранната клавиатура, ако е направена качествено, каквато канионската очевидно е, що ви я представям, мембранната клавиатура има много дълъг живот. Можете да натискате бутоните милиони, милиони пъти и би трябвало, ако не я тормозите жестоко, тя никога да не спре да работи. Грозната истина обаче е, че мембранните клавиатури нямат други предимства. Корпуса на тази клавиатура е пластмасов, всички модерни механични клавиатури са с някакъв метален корпус. Също така бутоните са внедрени вътре в корпуса на клавиатурата. Знаете, механичните клавиатури последните 3 години винаги свичовете са изкарани над корпуса, което означава, че е пълен кошмар да изчистите тази клавиатура в сравнение примерно с чистенето на една механична клавиатура. Извън цената и дълголетието мембранната клавиатура наистина няма абсолютно никакви предимства към механичната клавиатура. Едно от нещата, които обаче винаги ми харесва в продуктите на Canon, е тяхното качество. Знаем, те са бюджетна марка, която всеки от нас може да си позволи, но истината е, че когато имате клавиатура за 30 лева, която има такъв хубав плетен кабел, дори тук не обръщаме внимание, че в цветовете на Canon, оранжево и червено, който има противошоково такова резисторче, истината е, че
Качеството си личи. Всичко по клавиатурата изглежда добре направено. Крачетата ми се струват малко паянтови, но трябва много да блъскате по клавиатурата, за да ги пречупите. Дори отзад дизайна на клавиатурата ми харесва изключително много. Имаме тези кошерчета, които много хубаво описват задната част. И тук имаме една кутийка, която си мислех, че се отваря. Истината е, че тази кутийка не се отваря и вероятно някакви чипове и компютърчета стоят отзад, които контролират примерно вашите програмируеми бутони или нещо от този сорт. Като цяло, клавиатурата не ми харесва. Това не е клавиатура, която аз бих си взел, но при определени обстоятелства, например за подарък на малко дете, което прави първите си стъпки в гейминга и все още няма амбицията, примерно да бъде компетитив геймър, да печели игри, да играе на високо ниво. Тази клавиатура е приятна, свети, изглежда добре, доставя удоволствие при игра. Едно от другите неща, които трябва да отбележа, е, че тази клавиатура няма кирилизирани бутони. Така че, ако вие сте обикновен офис работник, мисля, че това не е вашата клавиатура. Тази клавиатура таргетира геймери, бюджетни геймери, които не се стремят към най-високото ниво игра, което биха могли да постигнат при оптимални обстоятелства. Нека да преминем и към моята обща оценка, която, знаете, претърпя промяна в последните месеци. Вместо да даваме оценка по 10-балната система, казваме най-важните три характеристики на клавиатурата. А именно започваме с това. Необходима ли ви е тази клавиатура? Уважаеми дами и господа, истината е, че тази клавиатура, според мен, по абсолютно никакъв начин не ви е необходима, защото тя няма да ви върши работа по оптималния начин, който в моето лично разбиране очаквате една клавиатура да върши, така че не ви е необходима. Но готина ли е? Да, според мен клавиатурата е готина, изглежда добре, дизайна е хубав, марката е Canon, аз харесвам Canon и от такава гледна точка съм склонен да защитавам факта, че тази клавиатура е готина. В крайна сметка, никой няма да му стане тъпо, ако му занесат тази клавиатура и му я подарят. Или примерно, ако сте родител, имате дете, то ви каже, че иска да се занимава с игри. Това е добра първа стъпка, която е малка инвестиция, която ни напътства към заслужава ли си. Истината е, че не мога да дам конкретен отговор. От гледна точка на това, че клавиатурата струва 30 лева, според мен има какво да се желая от цената, тъй като има други мембранни клавиатури, които дават общо взето същия перформанс, който тази клавиатура ще даде. Но от друга гледна точка, тя е канионска клавиатура, надхвърля 15 лева, които са ви необходими за да се състезавате за този дрон. И от такава гледна точка цената според мен не е нечестна. Това е не лошо изработена мембранна клавиатура, аз лично не я препоръчвам, но съм склонен да кажа, че е на границата на това да си заслужава. Благодаря ви, че гледахте това ревю. Не забравяйте да регистрирате последни дни, уважаеми дами и господа, касовите си бележки, а в сайта на Canon, най-горния линк в описанието на това видео. Както винаги, с най-голямо удоволствие за вас бях Преслав Етелтрит Иванов. Мачкайте тежко тази питка и до скоро. Чао, чао!